Здравейте, приятели, днес ще рекламираме този шоколад на Мистер Бист. Както можете да видите, тук си пише от TikTok е. С кучето е, както винаги. И Мистер Бист, той е много популярен човек с диаманти. Нали така, операторки? Аз не знам нищо за него. Ти ми разкажи, че е бил беден. Бил е беден, но станал богат. Как? Като работил много и получил 100 лева, е получил диаманти, купал е и е станал известен. И също така има игра на него, дете е страшна. Аз го знам това, защото гледам YouTube. И това правя видеа. И нека да го отворим сега, да видим какво ще е. Това къса ли се? Дърпай. Значи се къса. О, къса се! Малко разкъсано. И нека да ядем начупеното. На операторката ще дадеш ли да опита? Много вкусно, не е лошо. Вкусът на бадеми. И фастъци. Ама американски ли е този шоколад? Американски е хора. Затова ли е толкова скъп? Да. $15 лева дадах за един шоколад. Да. И също така може да видите и този такис. Нещо това е същия лев. Не, 110 лева такса. Ще го опиташ ли? Да. Покажи го и него. Ето такса. Този такис се показва, че е много лут. Ето тук да видите, че пише такис. И тук виждате, че това кръгче има огън. Който сега ще видите, че наистина лути. Чайте да си донеса водата. Вода, не се казва. Моята вода. И ето го. Прилича на люта чушка и морков едновременно. И 3, 2, 1. Залутя ми малко. Много люти. Да, люти си. И нека да опитаме на Мистер Бист. Тук пише нещо. Не ми каза, че трябва да купувам едно, за да прочета надписа. Не, няма да ти купа повече такъв шоколад. Наслаждавай му се максимално. Искам да прочета какво пише.